D'accord. Знаеш какво? Значи аз мисля, че нещо се разбрахме с тебе. Ако искаш да се разбираме. Нали казахме малко да попишеш, после пак ще играеш, бабе? А? Ти къде си го служи таблетът, бе? Баща ти не Ето го. А, добре. И защо тогава на ви кажеш, бе? Мацуни. Мацуни, маймуни! Да. Искаш ли сега действително мъничко да попишеш, бабо? Ти по математика си много добър. Айде поне това го направи. Защото тук имаш за домашно, това ще ги напишеш буквичките са. А диктовката плюс граматически упражнения. Не знам, ти си бил на училище, аз да видя съм била. Сата на буквата С. Чакай да видя. Ето, тетрадка за първи клас. С. Салам. Сърна. Супа. Сила. Нос. Охо, после сте на буквата Ж. Си му е син на Асен. Боба, са си права клип, че как играя. Не, това е хума. Айде си ми си напиши, де. Ето буквичката са... Значи, ако не ме слушаш, майка ти, следващия път, не знам. Ма аз си снимам. Ма добре, ти си снимай, но първо си напиши, после си снимай колкото си искаш, бабо. Айде ти виж какво трябва, аз ти на готвам, защото няма време. И така запазвам ход. Другото е броня и другото са удари. Гледайте сега, ще си запазва още 4 и с 3 ще, и с 3 ще го нападна. И той пада. И така, това беше битка. Ако искате, си я изтеглете и ще бъдете на първо ниво. Аз съм на 33-то. Така, ето ми ги моите динозаври. Той е филнат от имам един филнат. Още един филмът и още един филмът. Така, тук има водни, сухоземни,
И като и е тук, като сте на, на 20-то, можете да си да занимавате ето. А пък тук са мамутите. Като станете на по-високо ниво, трябва да събирате зелени пари, жълти пари, месо, лилави и ето тея. И да сте по- на високо ниво и ето тук се отварят карти. Не пипайте тея, които са с пари.